Програмата Еразъм Плюс е в сферата на образованието и представлява своеобразен образователен обмен. Гимназия Румен Орлан прави това повече от 10 години, но до този момент се налага кандидатстване всяка година, за да се спечели необходимия бюджет. Акредитацията е за срок от 4 години. Екипът се подготвя за процедурата близо година. За едно училище акредитация Еразъм означава, че Националната агенция, Центъра за развитие на човешките ресурси, може да ни гласува доверие и ние да кандидатстваме по по-простен начин за финансиране всяка година. Така ние сме доказали през годините, че сме надежна институция, че сме изпълнявали всички проекти досега с високи постижения. Че имате нужния капацитет? Имаме нужния капацитет за управление, имаме сериозен план за развитие, както и визия за това какво искаме да постигнем след тези 4 години. И самото управление на дейностите сме се ангажирали да го изпълним. Това всичко е описано в това предложение. И това означава лесен достъп до финансиране. В пакета по акредитация са поставени три основни цели. Основната сред тях е постигане на култура на учене сред преподавателите през целия живот и професионално развитие. STEM центровете в училищата са част от това обучение. Третата ни цел е интернационализация и междукултурно общуване. Нашето училище е езиково училище. Имате традиции, сериозни. Имаме традиции в междукултурното общуване. Да, и винаги сме били свързани с чужди култури. Английски, немски, френски. Сега ние ще пътуваме и до други държави, но работният ни език в началото ще бъде английски. По-нататък, може би, ще имаме организирани обмени и и на френски, и на немски, но това тепърва предстои да го организираме. За нас е важно да общуваме и да се чувстваме част от Европа. Партньорите по програма Еразъм са училища в цяла Европа. Какво дава това партньорство и на двете страни? Всеки ученик се свързва с партньор и си гостуват един на друг в продължение на една седмица. Тази седмица те не посещават учебни часове, а работят по някаква тема, на която учителите, ръководители са създали специален учебен план, свързан с по-практични дейности, неща, които не са толкова засегнати в училище. На следващия обмен с училище от Холандия темата е устойчиво развитие и производство на енергия, казва Калина Влайчева.